Още малко е, ама трябва да му даваш газ. Иначе ще излезе. От тук няма да тръгне, нали Мишо? Тук налево веднага е това дърво от среща, където е. Малко ти остава и после натам няма трудно. Тук сега после след това дърво, вляво като завиеш, има съвсем малко, още 50 метра стръмно. Да. Това дървото още срещу тебе, срещу пътеката където. Вляво. И после веднага вдясно там завиваме, има 50... Да. Не тук. Да, и там ще го изсилиш. И ти е 50 метри, после натам вече е само поляни. То драмата е това, че не мога да се засила. Де няма буташ, не се прави шумиго.